Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем с чупен телефон. Играта, в която всеки от нас дава по една дума и след това се рисува. А колко трол има в днешното видео, просто изгледайте го и ще разберете. Преди да започнем обаче, имам една яка новина за вас и тя е, че правим giveaway на ето тази видеокарта. Ако искате да я спечелите, трябва да направите само 3 неща. Първо, да си изтеглите мобилната игра Dice Dreams, която е напълно безплатна от линкът, който е най-горе в описанието на това видео или от линкът в пинатия коментар. Второ, да се абонирате за канала ми и трето, да напишете коментар под видеото. Като така в следващите 15 видеа ще обявявам този giveaway, така от всичките в които съм го казал ще избера по един човек и от всички събрани ще си изтегли един победител. Така че ако не се паднете от първото видео, от второто може да сте вие. Затова гледайте и се записвайте във всяко едно от следващите ми видеа. А сега ви оставям и ви пожелавам приятно гледане. Бог се казва, че ще се върна след малко ли? Да. Добре, айде да почваме. Той е хоста. Да, той е хоста. О, кой му позволи той да е хост, бе? Ненормална работа. Бати тук за пътни живе. За да ви е тъпо ще напиша като дума франзела просто. Не, ето ще още убивам. Фокс е хост. Айде бе! Чакай, че си опрах Майнкрафта. Ама между другото, спряваме полиция в Белгия. Взеха ли ти книжката най-после? Не, защо? Не, Фокс, не мисли. Добре, окей, добре, разбрах. Добре, аз ще напиша това. И чу от Растакси. Ела и ме вземи. Интересно ми е какво ще направят. И чо, Транстакси! Може ли само да рекрещите, ако обичате, защото по-добре да се мютна? О, втората ми дума ще и чо, Транстакси. Ау! Мале! Абе, то с таблета е по-трудно, бе! What? Сам се прецакава тук. Да, виждам. Google няма много... Така. А и аз като не съм пипал таблета от... Да не казвам колко години. И аз, не съм... Ай ми аз да ти пипна таблета, ау. Ало. Мастере, ти можеш да ми хванеш... Как е, ало, нещо, някакво смущение имаш. Контролера на таблета. Всеки смущение... Искали да ви оставяме да си хващате таблетите? Може да ти ма притесняти. А, не, не. То ръката ми трепери, ут. Дам. Така. Оп. Аз тук правя важни... Ето времето ви, че свърши, пак аз не съм готов пак. Върнува. Ай... Защо толкова ми трепери ръката? Така... Оп и... О, вау. Аре, бе, брат, не мога да... А, така. Абе, аз не съм го... Мале, мале. О, това няма как да го направя по-добре. И аз няма как да го направя по-зле. Добре, време е за отцветяване. Тук ще отцветявам с мишката за по-бързо. Айде, замина. Така... Опала... Добре, това сега, защо не стана такова? Аз съм майстора рисувач и приключих. Бате, аз направих Батман. Дори не знам дали са правилните цветове. А, не, чакай, трябва да го направим като Фокса то. Какво? Фокса, правихте. Не ще изслужвам, бе. Сериозен ли? Не, не, аз мили ще се бъзък и си невероятно го написах ти. Не знам какво е това. Да, Гарага, много ма кефи отстрани. Аз мисля, че от всички реакции разбрах, че моето отиде при Васил. Аз това, което виждам е на наркотици. А, да, Фокса, значи при Фокс. Аз виждам нещо странно. Фокс, това си ти да знаеш. Това! Искаш да кажеш, че това съм аз. Това си ти, ако е това, което... Не знам дали гледаме едно и също нещо, монстъре. Кафяво ли е? Не. А, добре. О, да, кафяво е. Добре. Вау! Малиш не си разбрах. Как има време да го направя това, брат? Гледай сега, вие нормални ли сте? Не. И аз така мисля. Съжалявам, но си признах. Мисля, че... Аз си признавам, ще така работи. Дори да те питат и да знаят пак. Тук няма нормално. Криво. Да, криво е. Брат, ръката ми трепери. Брат, добре, брат. Ауч.
Тук сега вдигаме това. Теж? Какво вдигаме? Вдигаме тежко летвата. Какво вдигаме, Васе? Тайна. Тебе, Фокс. Ха, добре. Това стана не с най-правилните нещо форми, много различно. О, това става добре. Няма да имам обаче време да го направя. Междуто и моето става добре. Аз буквално за... Опа, какво казах? Не, аз трябва да му правя очите и му бояди са коса. Оставам го така нарочно. Абе, моето не става никак за. Ако потренирам малко повече с... Иди, аз съм мега мазня, бе. От фък, остатък. Мазна. Аз съм мега мазня. Сега много... Обаче има голямо значение. Главата винаги е най-трудното нещо. Кое е главата? Не бе, чакай, направи го то сив. Не мога да... Главата така... ми хареса добре, аз се радвам. Така, започвам да бъдисвам, че време няма. Не бе, аз... Оле, какво правя? Така... О, си ти, ти си нищо, ау. Охо. Ти си бисър. Фокс. Чуваме ли се, Фокс? Ти си оп. Олио. А малко по-различно трябва да го направя. А, няма не бе, тия крака като на Фики, чакай малко. Оп. Абе, такова трябва да добавим. Може. О, не. Е, ми за едното нямах време. Бързо. Ами, аз за едното нямах време. Само за едното стигна. Мале, ми, това добре. Е най-добрата рисунка, която съм правил. Моето не е, но... Леле! Какво? Мага! Какво е този човек, бе? Аааа! Монстъра си е спазил обещанието обаче. Не, не съм. Някой друг го е написал, actually. Нямам дума, нямам думи. Бог ще те опитате ли си да си е писал Франзела? Да, аз рисувах Франзела. Ка, ще видите, времето ще покажа, че съм прав. И от мене беше обещавам, наистина. Нинджата си призна вече, ако не разбрахте всички. Браво, Иване. За кое? За Франзелата. Аз съм е рисувал. А. Фокс ще репортна. А не, Ангел. Значи не си Ангел всъщност наистина Франзелата. Така. Не, аз съм друго. Аз този път това наистина ще се пробвам да го направя добро. Да, Фокс, това сме го чували и преди. Не, наистина ще се пробвам. Моето едното стана мега брутално. Така... Чакай, как да го направя този хляб да изглежда още по-питателен? Аз то как да го направя? Какви хлебчета, какви 5 лева, бе, брат? И аз това питам. Убийствено зле си, бе, брат. Така, убийствено на Франзела, бе, брат. Убийствено на Франзела, бе, брат. Тук ще го направя с Маркуч. Маркуч! Ей, Маркуч! О, Сенки слага на Франзелката, бате, да се знае. Мале, мале. Мале, какво правя аз? Не, не, този ми прилича от Етен Еди. Само едно чесно също липса. О, не. Мале, репортнете ме. Винаги съм телепортвал и без причина, Фокс. Тук да му направим ръкави. Я дайте да го цветим на бързо. Преди да видите след това какво рисувам. Панталон. Искам да знаете, че се пробвах. Дадох всичко от себе си. От друго мога да добавя на Франзелата. А, че ния. Токалов ще бъде. Така... Чеснов сос. Оп. Оп. Чеснов сос, не аз. Знаеш по? Франзел ще сосос. О, не. Моля. Чай, Франзел. Чеснов масло. Да е вкусно, това искам да го пробвам. Чесън с масло. Намазвам. Слагам припека. Имам чувство, че с мишката по-добре рисувам. Не, не, Франзел, майонезата я развали, искам си. Хубаво. Няма как просто да го дорисувам. О, не. Това е най-вкусната Франзела, която това не трябва ли също като е сок да... Аз много си упражнявам писането с мишка. Много е добро. Мамка му. Ангеле! Аз съм много трагично, бе. Фокс, виж прас. О, не. Най-вкусната Франзела. Все по-добро. Най-вкусната Франзела. Така. О, не, мале, това беше толкова трагично. Аз дори не успях да направя нещо. И сега Фокса трябва да го заради. Съкни на менюал. Косата ми като рисунките. Цъкам меню, voiceover не ни трябва, нали? Не. Сега, от сега казвам... И цъкам старт. Айде, 3, 2, 1. Така. Фокса е написал... Нека видиме, аз съм написал... Франзела. Нямам думи. Интересно запазен на монстъра. Е, та Франзела беше добра. Доста хубава Франзела. Не сте виждали хубава Франзела. Беше им на монстър. Добре.
Доминок е познал Франзела, можеш ли си представиш? Виж, пристигаха до края с Франзелката. Аз между ще да напиша багета. Ангел толкова се е потрудил. Ама друга дума. Ли да? Направо се е пръснал. Трябваше да напиша багета. Добре. Добре. Вкусно, вкусно. Монстра е написал. През мисли Кристина е част и Козунак. Козунака не ми се получи. Как бе? Аз ще направя Козунак. Аз се Какво е това, бе? Това е стълб на дърво. Как стълб? На мен не ми стигна бързо Кознак. Е, идеално. А, даже си познал Кознак. Е, да, бе. Аз не съм ял силно с Кознак. Е, да, само яйцата са останали. Това е неудобната кошница, която се вижда. Ето, виж. Значи, моята рисунка е малко... Кознака го изядахме и останаха яйцата. Уха, какви умения! Не е прозрачна! Междуто, аз имам въпрос. На някой друг, това слушва ли му се? Дискорда мютва почти всички, докато някой говори. Да. Как се оправя това? Не може, просто не вика всички. Защото аз почти не ви чувам, буквално. Не е нужно да ни чуваш. Представи си какво говори. Какво си написал, Ангеле? Ах, добре. Това ли е било? Не получи това. А не до края. Василия, ако е написал нещо, но... Да беше написал Милка! Края мучера... Да. Мучерова края, Лёва края. Ама... Репортайте го. Аз къде да знам? Ето! Ей, мучерова края. Брат! Крава на Дракона! Иване! Иване! Мута вече на шоколада Милка. Не, добре, това нещо е станало едноклетъчно. Горящ кораб. Горящ кораб. Мисля, че моят горящ кораб беше перфектен, само да кажа. Титаник. Ехе, ти си го презапалил даже. Ето бе. Това ме познал всичко точно. Ей го другия титаник. Все едно лагер е нога му отпреде да си. Махни! Кой кораб, кой ти се запалил? Само моето е лодка. Е, който вече е примряло. Да, то... Не, горящо е загинал кораб. Аз забравих какво дадох. А, сетих се. Лимонада. Това съм аз, е. Е, брат, ама... То монстъра написа... Колко пъти си го сменил, че това е лош. Това ли трябваше да съм аз, монстъра? Е, Фокс, ти си, виж как се радваш на лимонадата. Изпечи човек. Вижте моя. Браво! Искам да питам, твоя човек има ли лакът изобщо? Да, това е лакът. Реално за какво е? Той е гимнастик. Какво е това нещо? Човек пиеш сок. Ива се прави. С сламка. Сламка. Ай, кабел направо. Еми аз Маркуч казах, де му? А, Маркуч някакъв малък. Добре, Васето е написал Томи Джери. Не, бе, брат, не. Абе, ами, само Томи Джери не видях. Би трябвало да стигна до края, но ще ви... Не, брат, защо, Ангел, защо? Спокой. Аз го познах. Блате... Аре, напиши, бе. Котка, гони мишка, Томи Джери. Браво, бе. Много малко го направи. Да, Джери е! Виж Джери! Мишка! 10 секунди за Джери! Виж Джери! Джерито не е Джери! Напикан Джери. Ето, искам да видите моето изкуство. Е, добре! Хопса. Имаме там, който смени кружки и Джери, който липси. Брат, какъв е този расизъм към мишката? Ама няма време! Къде е мишката? Всички мрази мишката. Ето е оранжевото рисувано. Само аз имам. Да, вау! Да, който прича на човек. Не пускайте! Ти му се падне в празелата най-лесно. Който се стави моето, не знам. Значи... Висолба се... Само да ви се падне в празела, директно лепвам. Не. Ще провалиш целият план. Ще ви застрелям! Е, на мене ми не ми се падна франзела. На мене ми се падна. Добре, как мога да пишеш това? Това много трудно. Абе, това не е франзела, майде. Така. Чакай, не. За малко щях да го рисувам това с дръжка. Какво? Няма да се чери. Пате, вие застреляни животни такива. Франзелата, Васко? Няма да правя франзела.
Ще правиш фронт, взема, че ми трябва. Как да направя мачо, бе. А! Кой... Не се получи, както си мислих. Кой какво? Защо чувам две франзели с домати? Как трябва да направя тази франзела, бе? Тя май едат на някоя маса в фронт. Не играят черпеца. Абе, брат. Ма това не е Батман. Какво? Чата ми поудя. Батман, бе. Нямам си идея. Аааа. Брат, това фразела. Абе, ти много трудно е. Проблема е, че не мога рисувам. Това е цялата идея. Припекох я. Не, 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 аз отказвам от вас. Пеканка фразел, най-сите. Всеки обича фразел. Да, така е. Какво има ли човек, който да не харесва фанзела? Особено, ако е печена. Кой би че правила? Али Фейт Фокс? О, да. Нали? Само ако може... И не рисуват черпеца някъде. Добре, аз този път рисувам ненормално добре. Само това искам да... Моето е ужасно пак. Това не го вярвам. Буквално ще видиш. Моето е уникално, един път. Добре. А, само ако видя същата дума, набраво, си тръгвам. Какво да виж? Разбрахте ли? Какво? Е, не е това, какво трябва? Би трябва да е това. Васко, да яда ли че? На мен ли се доядат? Не, това ще седите още половин час. Няма да седим още половин час. Ама е Василия, ще ти казвам всичко, което се е получило. Какво е ной също? Вау! Абе, монстрът, чуваме думата. Как пък се прави това? Какво е това? Защо има две от това? Така, права това. Ангеле, ще те репортна, написал си го два пъти. Наистина ще те репортна. Ами, да, сега ще рисувате още един път. Хайде на фронзелите! Айде. Нормалници. Пълни ненормалници. Пресни фронзели. Просто са гладни хората. Много сме гладни, да. Аз не съм. Не искам да виждам фронзелата. Вие и тия фронзели тук като ме такой, че и оттатък имам един катък. Така. Какво? Охо, фронзелка с катъчи и доматки баца. Мамо. Мале. Ужас. Ужас. Те какъв ужас, бе? Бог се не разбира от храна. Ти не разбират от това. Опа. Аз съм готов и е перфектно. Моето е по-перфектно. Може би изобщо не е равно, но няма значи, значение. Значи, моята франзела е най-хубата. Ага, да, да. Чакайте, не ми кажете, че има 4 франзели. Или 3. Никой не рисува франзели, не. Не знам. Не, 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 никой не е. Франзела. Сега ще видите. Ми, не знам. Аз знам какво е багета. Моето със сигурност не беше фразел, това не мога да го гарантирам. Ласете фразел, не рисуваш, признай си. Да. Кой не е готов още? Аз сега два пъти подред не рисувам фразела, така че аз съм... Това е добре. Ще ти две са фразели. Вече посиква малко. Това е добре. Васето е малко тъжен души. А, не, сега ще видите. Ще направи фразела динозавър. Я още една фразела. Още много вторички се. Мога ли да питам това защо го пишете за стотен път? Само че се делиш от групата. Василе, няма какво друго освен фразела, така че не знам за какво говориш. Не, има. Не, всичко стара фразела. Да, има, има. Има освен фразели. Да. А, да, да, до сега рисувах две различни. Моето е различно. Значи Гартек фон, но фразел е дешът. О, бе, брат! Това ме притеснява обаче. О, нямам думи. Фразелка, фразелка, с канелка. Брат. Карамел за душачка, ще ви застрелям. Да, малко вече.
Карамел за душата. На здраве, карамелено човече. Мерси. Ти наистина си карамелено човече, обаче. Не, Фокс, нищо. А, добре, добре. Въй, така хубава идея ми дойде с тия франзели. Стига, бе! Франзела с катък. Не, не, аз друго ще таковам. А, или стопено си. Франзела с ягода? Мазела с ягода, брат. Аз не просто добавих домати на една работа, така. Вие сте на наркотици. На франзели сме. Да, виждам. Айде, момчета, имам... Колко франзели има? Много! Ми... Моя по-официално вече е франзела. Газ на франзелите! На морето трябва да продават франзели, не царевици. Да, верно между другото. С домати. Не, ай, ще се беси с домати. Важно е с чери домати. Опция домати има. Боже господи! Ме Мекът е написал... Батман! Тук опитах да спасе положението. Добре, това го рисувах аз. Аз всички го нарисувахме. Мале, това е отвратително. Съжалявам, което е. Доми, ужасно. Сега ще видим твоето и не съм. Благодаря, Батман! Сега ще видиш, моята... Аз исках да нарисувате Батман, не да ми рисувате логото на Батман, брат! Батман, логото. Нямам думи. Трешно на това е моя серия, браво. Бати копипейст от интернет. Браво. Постарали сте се. Годзилото ги мастига. Това не, това стига до лъжде. Тук ми го развалих. Годзила, брат, не на моста. Не! Вие бавате ли се? А така! Не знам, познал го е. Къде е франзела? Къде му е другата ръка? Е, с доматия даже! Защото е франзелена, да те беше хвалят. Да, да. Очуми на изядена. Аааа, не, не, не. А, Фокси, защо? Ето е рисувал, е рисувал. Е, да. Смейте се, смейте се, още един рунд. Това с череши! За малко бяха череши, за малко! Да, между другото и при мен за малко бяха череши, човек. Беше да напише, първо бях написал череши. Да. Чери! Чери. Намазал го тука. Ей, Гоян. Не, честно, брат. Ей! Като ви пляста по един! Една и съща дума! Да, бъдете, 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 бис. Монстър, каква е тази пица, бе, брат? Върно. Бързе, ще ме да оформям. Няма домати. Вие сте просто без думи. Не, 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 Фокс, Фокс, ти си аутист. Какъв дом портокал. Фокс, кога не си чел нещо. Реших, че ми се яде нещо. Ти си се учурнам, чувачи ти. Фокс, успеха на думите другата година. Фокс, на Фокс е млад сини, ти трябва да учува. Думи. Нямам думи. Портал до измерението на портал. Това пасока видял! Това е портал. Какви за ти червичи с дърво? Това е направо Red Bull. Това е да, Red Bull с крила, брат. Буквално. С червички отгоре. Еми, опитах се. Панатък е това. Не, това пак ти е на франзела. Ангел! Ангел дори не се опитва. Напротив! Това е опит. Франзела кентавър трябваше. Ангел е направил си три кръга, брат, с текст. Франзела кентавър ли? Абе, брат, много кентаври стават, цата беше да бъде панда и да има кентавърска форма. Трябва ли да е кентавър, бе? Трябва ли да е кентавър, бе?
Стигна до Франзел Кентал. Ти си черешки там готово, е. Франзел Кентал. Добре. Айде сега, мили мои тапачета, излете дума без Франзела. Защо? Така. Виж как хубаво се посмехме. Добре, виж. Багета. Става ли багета? Добре, айде домати с Франзела. Не, просто пишете дума без багети. Без Франзела. Без. Добре, добре. Аз съм готов. Аз съм готов. Аз и аз съм готов. Аз не, ама. Аз не. Само да видя Франзела! Покинал съм и дойди! Обещавам, обещавам, няма! Някой да напиши, че някой яде багети. И без багети! Без багети! Не, да, ли ми щастие? Не, кой в смисъл без Франзелия правото? То багетата е същото! Не, различни. Различни начини на приготвяне, има и различни дължини. Вече няма да се казват. Багетата мисля, че е по-дълго от Франзелата. Бате, значи обещавам, ще направя видео, като дойда да ви видя някой ден, ще купя Франзела и ще ви шибам по главите. Ако се заплатува 400 км чакам те. Добре, аз съм готов. Просто е дебил. Така. Не бе брат, не мога да го направя сериозно ли, толкова ли е трудно? Все да не можеш. А трябва го направя с мишката тук, че... Официален Шрек. Ще е брутално, обещавам. И аз. Излага. Аз съм сигурен. Значи, Франзелата ми ще е най-добрата. И му бяха краката, знаеш какво няма значение. Е, така ги правим. Тук изпуснах едно малко. Тук едно, ето такова. Ау... Ей, пибица ги има. Мале. Бате, аз рисувам кечмания. Така, почваме да боядисваме ние. Че време не остана. Няма време да го направя другия. Чай, че объркахме цвета малко. Манкъл. Ох. Ето така. Това нямам представа дали са тези цветове. Това трябва да е този цвят. Оп. Абе, мисля, че стана доста прилично по принцип. Аз мисля, че не. Трябва да се гордиш с такива умения. Малко, това е... Не знам, с мутирала ръка, ама... Значи, ако ви спадне моята рисунка, просто пишете каквото виждате. И каквото четете. Okay. Не! Нищо не чета, но... Кво? На здраве. Нямам думи. Чай, това... Ми... Сигурно, не знам. Бате огладнях от днес, от днешното видео. Аз имам да ям след като приключим. Ще хапна козунак с яйчица малко. Оле, не, аз ще отида да ям една багета с козунак. Аз искам багета с козунак. Баско! Оу! Баба, ти има ли козунак? Фокс, разчупи, пасирай козунака и го взе върху багетата. What the fuck? Не, какво казваш ти? 100% е мъж. Не, какво виждам, монстър е! Значи... Това, който го е написал този роман, бата ще нарисуваме една фразилата. 100% е моето. Не, аз не мога такива работи да правя. Ама някой е объркал думата. Фокса да я знае думата, така че... Аз няма да коментирам. Кво? Не, просто... Така? Вие сте... без коментар. Ма не сме годни, ма се образовани хора. Ние сме свръхинтелигентни. Франзелите превземат света. Аз ще го направя с мишката, защото просто няма смисъл. Не The Walking Dead, The Walking Franzela. Но, да, но и сега вече може да направя другото с... Франзелени добавки. Нищо намрази от тия Франзели. Така... Няма да мразиш Франзелите, нямаш право. Никога няма къде. Те са само за любов. Точно така. Не, Shadow ще не намрази те, Франци. Пас искаш ли Ангел да те черпи една Франзел, като се видите? Не! За рождение му ден. Ангел ще го черпя... Окс, аре, в следващия път, като се видим с Васил, да подготвим една Франзел.
Имаш аз ще взема една от тия големите франзари. Вас, нали знаеш ти отлива? Аз ще ви ги щупи от главата, ви казах. Нищо, да, о, не. Ама не, а знаеш какво ще дам? Това е мега мазно. Аз ще добре, аз съм в... Кът сме в колата си, драм, мога да ми я чупиш. Аз опитвам да измисля нови дизайни на франзарите. Едат каде на багетите. Вау! Така, оп. Чай да добавим малко... Аз съм готов. Моето е перфектно. Дай ще добавя слънчице. Всичко да има. Хубаво... Мале, това колко е грозно. Слънчице, бе, брат. Защото не сте видяли моите. Не, това, което пише тук, аз смисъл шупен телефон, но няма как да това... Шупен телефон, ой, ти е глава. Няма как да се случи. Брат, аз се постарах. Аз също се постарах. Аз се постарах, но то не се получи. Е, добре, сега какво е това? Ясно. Мисля, че някой има огромно въображение за храната. Васил, разбрах как е подминал това да рисува пагет. Мхм. А, стига, бе! Добре, това е как се написал това? Аз три подред правя! Добре, сега защо ме карате да мисля как да го нарисувам това? Чай, ти мислиш докато рисуваш ли? Не. Но чай, това ще трябва поне малко. Така. Оп. Добре, а не ми по какъв цвят се е този човек. При мен няма да има цвета. Афяв. Като те, ау. Багета. Така. Не, точно тук не е с багета. След малко ще има багета. Боже. Така. Така, оп. Тук така. Аз измислих нова дума. Нова дума ли си измислил? Да, нова дума. Каква е тя? Ще видите. Кузунак? Не. Багетен кузунак? Да, много ясно. Не, не ми пука надолу, няма крака този човек, да знаете. Така. Какви хора, бе? Споко Майнкрафт. Това е малко препечено. О, това така, така го оставя. Ау! Не, вие днеска минахте всички граници по принцип. Какъв ти е проблема? Той има проблем някакъв наистина, Фокс. Трябва да го правим малко. Да. Трябва да го фиксаме, да го научим. Не, еш франзели, бе. Не уважава франзели, брат. Че са и багети. Кога не уважава хляба. Васе, какъв ти е проблема с франзелите и багетите? Кажи си. Признай си. Ще видиш. Това ми звучеше като заплаха. Това искам да го патентовам. О, не. Това е за изроди като вас. Така. Оп. Айде, кой не е готов? Аз? Няма и да съм готов скоро. Така, оп. Чагам ягоди. Аз слагам неща. Добре, какъв е шанса три подред да... Не. Повече от три са нинджа. Повече от три са. Не са три. Добре, моето да кажем, че това ще знаеш. Сега разбрах, че свърши времето. Който мога да гледа да го рисувам, това да върши да върши. Аха. Моля ли сме доканали ще рекам багетите, фе? Ало, какво написах тук на това? Какво написах? Ще рекаме, това си говори с метално... Нема да учим. Моля. Не. Ангеле! А, не. Официално Ангел повече я да го викам. Ама човек, погледни за какво ти работи пиша, ти от ли си? И какво? Да, верно. О, не. Виж, прей има един човек. Не се обяснявай, Опа, Капитана Америка, тук го докарах. Васе, какво си правил ти, бе? Това е трайхард. Не е трайхард, получи се зле даже. Моето е по-хубо. Това е бизон Америка. Къде е багетът обаче? Това е капитан. Не, стига да се разрази, бе.
Трябва да е капитан Франсела. Не ми стигна времето. Кръв повръщам, при вас не се връщам. Багета с ягоди. Обясни ми как багета с ягоди ще се получи. Василе, за курицата мога в очите си сложиш и ни багети и франзели. Не, за курицата ще напиша повече, нямам приятели. Но ще имаш багети. Виж, багетата е по-добър от приятел. Да, Ангел, прави да, едно и също! Ангел, ти нямаше да бъде, поне се постараш да направиш багетата малко по-прилично. Виж са, това не е по-изпечено. Примерно. Ягоди за обратно ми се отпие с пет игра. О, не. Това беше добро. Аз какво видях? Игра за багета. Игра с багет. Не. Еми... PlayStation багета. Да. Не, виж това. Багет апдейт. Това ми харесва. Шало, бъде с Франзела. Не! Вау! Колко се старал. Дори ме направил без гащи. Да, да, това е! Браво! Монстре! Стигнали до края. Аре, това Иван, ако ми беше сложил само един мустак, малко щях да запричам на нещо друго. Става коса. Да, беше че му рези баги. С тези ледени обувки. Не! Моето и Хрус Хрус бяха по-добри. Да, да. На слънцето пеката. Как ги забучува пакета? За пеката слънцето. Солите ни багети. Солегети. Еми. Солегети, най-сто. Месо вътре в тях. Ей, нищо да има месце малко. Има крем вирш посредата. Не, крем, то са. Само ми да стигна 5000 лайка, крем екипо и на 15 багети. Подписали от нас. Аз в началото ви казах, че ще бъде пален трол. И така и беше. Надявам се все пак видеото да ви е харесало. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Да не забравите да се запишете и за раздаването. Успех на всички и чао-чао от мен!